си за здравето от какаовото масло. Какаовото масло е приличен източник на витамин Е, който е от полза за тялото по много причини. Витамин Е поддържа зрението и здравето на мозъка, кожата и на кръвта. Какаовото масло съдържа голямо количество мастни киселини, което го прави подходящо като основна съставка в кремове за кожа. Мастните киселини помагат за хидратиране на кожата. Мазнините в какаовото масло съдържат защитна бариера, която задържа влагата и предпазва кожата от изсушаване. Излагането на УВ лъчи може да причини промени в текстурата на кожата, да увреди кожните клетки и дори да увеличи риска от рак на кожата. Фитохимикалите в какаовото масло могат да предпазят от увреждане на кожата от вредните УВ лъчи и да намалят риска от кожни заболявания. Високия холестерол е рисков фактор за състояния като сърдечни заболявания. Какаовото масло може да помогне за справяне с този рисков фактор и да намали рисковете от сърдечен удар. Какаовото масло съдържа стеаринова киселина, която черния дроб може да преобразува в мононенаситена мазнина, наречена олеинова киселина. Олеиновата киселина понижава нивата на лошия холестерол и повишава добрия холестерол. Какаовото масло има лек шоколадов вкус и аромат. Може да го използвате в рецепти, които изискват масло. Какаовото масло обикновено е по-подходящо за сладки рецепти, както и за веган рецепти. Също така може да се използва като балсам за устни или като крем за кожа.